Здравейте! В днешното видео ще ви представяме най-новия продукт в гамата на Rams Diving и това са тежести за гмуркане или така наречените баластни тежести. Проектът събираше прах вече няколко години под масата, но намерихме време да го реализираме. Разбира се, съответно като производител на екипировка за подводен риболов, Rams Diving предлага и колани за този спорт и логично да предложим и своите тежести към него. Нека ви представим първо колана. Това е колан висококачествен, каучуков, с неръждаема тока и вулканизирано слепване на двата детайла един към друг. Гарантираме, че това в момента е най-доброто и най-евтиното на пазара като цена-качество. Нека да преминем към тежестите. Тежестите са уловни отливки от по 1 кг с обтекаема форма, канали направени за да преминава колана плавно. Това е единият вариант чиста отливка. Други вариант, който ще се предлага, това е абсолютно същата отливка, само че с PVC покритие. Ще може да ги откриете на нашия сайт ramsdiving.com.